И какво става, хора? Аз съм Титър, вие сте с Добропрод.бг и днес ще бъде изтеглена томболата, голямата томбола. Аз ще тегля поради причината, че Посейдон го няма за известно време и да. Та, сега. Записите са записал се е Dash 222, RPG Craft.bg, Dearux, Гената, Енес и Master 5157. Сега влизаме в Lizard. Lizard бе. И на случайен принцип се тегли всичко. Само трябва да копирам това. И сега рандомайз. Хикса и нека да поставим така. След 3, 2, 1. Ако се падне някой наш коментар, не се брои, от сега да кажа. Запис Енес. Така, Енес, ти си победителя. Ще се опита, ще ти пиша така, гледай си YouTube или Google профила. Значи ще се свържем по някакъв начин и ще ти пишем. А между другото, имаме и Facebook страница. Ще има линка в описанието. Моля, харесайте и нея, защото това е ви така показвате подкрепата си към нас и знаеме, че това на вас ви хареса. Това ще бъде клипа. Честито Енес. Само да видя дали си се абонирал. Дано да си се абонирал, защото ако не си, трябва да тегля още веднъж. 10 абоната, малко се знам. RPG Craft, Васил Колев. Да, Васил Колев, ти си се абонирал. Браво на теб. Ти си победителя и ще спечелиш това, което беше в честа. Надявам се да не сте се разсърдили тези, които не сте спечелили. Ще има още giveaway. Няма да е само този. И това е. Харесайте, коментирайте, споделяйте този клип. И не забравяйте да харесате също Facebook страницата ни. Чао!